Дни преди Рождество Христово празничен рефрен за здраве и благополучие през новата година огласи и Монтана. Коледарски дружини от Първо основно училище Свети Кирил и Методий, Трето основно училище Доктор Петър Берон и Основно училище Иван Вазов влязоха в общината. По стара българска традиция децата с песен прогониха злите сили и пожелаха здраве и благополучие за всички. Кметът Златко Живков благодари на възпитаниците на учебните заведения, като им пожела здраве и успех в начинанията. Стигнахме на тези добри стопани. Да ви дари Господ здраве и живот, късмет и берекет, добри волове, добри конюве, добри синове, тарлаш овци, тарлаш кози. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Благодаря ви! Благодаря, госпожи! Весели, коледни и новогодишни празници! От сърце на вас, на вашите близки, на родители и разбира се, всичко най-добро.